Екипът на Експерт Имоти представя просторен и напълно обзаведен апартамент с 3 спални, подходящ за семейства с 2 деца, разположен в един от най-развитите райони на Пловдив – Кючук, Париж. Жилището е с реална квадратура от общо 86 квадратни метра, в които не са включени общи части, тераси и изба. Сърцето на този дом е компактната дневна с напълно оборудван кухненски бокс. Идеалното място за семейни моменти и релакс. Имота разполага със светла и уютна детска стая, разделена на 2 части, осигуряваща комфортно пространство за вашето дете, към която дори има и остъклена тераса, а изложението й гарантира естествена светлина през целия ден. Родителската спалня е изключително просторна, като в нея има място за всички необходимо. Тя също разполага със собствена остъклена тераса, превърната в един домашен оазис, идеално място за сутрешното кафе или вечерен релакс. Компактна и изпълнена с топлина, тази детска стая е перфектното царство за вашата малка принцеса. Цветният интериор, уютното легло и специално обособеното кътче за игри създават вдъхновяваща и приказна атмосфера, в която по-детските мечти оживяват. Това жилище очаква своите нови собственици. Готови ли сте да го превърнете в своя нов дом? Свържете се с нас за повече информация и организиране на оглед.